Живеем в свят само със светлина или само с тъмнина. Това е историята за един свят, където имало или светлина, или тъмнина. Там живеели две сестри-близначки – Хелия и Селена. Тези сестри живеели в два отделни небесни замъка, свързани само с великолепен седемцветен мост. Хелия била богинята на деня, символизираща светлината. Тя имала чиста коса и хипнотизиращи очи. От друга страна, по-голямата й сестра Селена била богинята на нощта. Тя представлявала тъмнината. Косата й блестяла от звезди, а мощните й ледени очи излъчвали власт. Поведението на Селена било по-здържано и дистанцирано в сравнение с по-малката й сестра. За да поддържат хармонията в галактиката, Хелия и Селена трябвало да посещават всеки ден домовете си, за да изпълнят своите благородни мисии. Хелия, богинята на светлината, щяла да пътува до замъка на Селена, за да възвести пристигането на нов ден. Междувременно, Селена щяла да посети царството на светлината на сестра си, помагайки на всички да имат спокоен сън след дълъг ден на тежка работа. Но един ден между двете сестри избухнал конфликт. Защо се напъваш толкова, сестро? Защото си твърде слаба, за да се справиш, Хелия. И двете вярвали, че са най-силните. И в крайна сметка Хелия и Селена, разгневени, се върнали в своите замъци. Виждайки спокойния сън на поданиците си, Селена не можела да не се усмихне. Никога досега не съм се чувствала толкова щастлива. Преди не беше нищо друго, освен раздразнение и отекчение. Въпреки това, Хелия и Селена все още не били преодолели цялата си вражда, за да се извинят една на друга. В объркването си, Хелия и Селена усетили как силите им отслабват. Когато напуснем замъците си, трябва да побързаме обратно към нашите замъци. Само майка им Стела пазила тайната на тази сила. В миналото, преди конфликта, сестрите винаги обсъждали това задълбочено, когато са посещавали домовете си с тази тайна. С това глупаво писмо мога да ги хвана в капан. Хелия и Селена слагали от липсата на енергия. И двете сестри се озовали в безкрайна празнота, изгубени, без изход. Те продължили да вървят, без да знаят на къде отиват, без да отлага. Хелия случайно се подхлъзнала и паднала заедно с отломките. Селена, остави! Не искам да бъдеш засегната. Не, трябва да те спася. Хелия и Селена се събудили, били изключително дезориентирани, попаднали в празнотата. За щастие сме добре. Наистина съжалявам. Заради мен нашите конфликти създадоха такова напрежение. Най-накрая децата ми се разбират.